ако общинско лесничейство започне да преработва при нормални пазари. 2009 година, когато се срина пазара на дървесина, общинско лесничейство до 9-10 месец от годината не беше предоставил нито кубик на филмовите ползватели, тъй като при трите процедури не се яви нито една фирма. И тогава по наше рисково, тъй като в държавните структури им разрешиха без процедури да продават директно дървесина, само и само да не трупат загуби, ние тогава рисково инициирахме само добив на дървесина, за да могат да закупуват търговци от други райони на страната дървесини, и по този начин ние успяхме да си покрием загубите, за да не сме на загуба през тази година. Но при нормален пазар на дървесина, както е 2010, 2011 и 2012, ако ние имахме линия за преработка на строителна дървесина, щяхме да увеличиме значително печалбата. Това е резерв, който трябва да се използва. За социалните функции, още от първата година, когато е създадено общинското лесничейство, с нагласата да задоволява населението максимално с дърва. И това го вършиме с абсолютно като социално мероприятие, тъй като нашите цени на дървата са толкова ниски, колкото просто да не сме в загуба. Ние не търсиме печалба, както в държавните горски стопанства в момента. Те продават на по-високи цени, без оглед както други години, това е за първа година се случва, разбира се, други години се заседава консултационен съвет, директорите на държавните стопанства поемат ангажимент от еди си колко хиляди кубика ще задоволят еди си коя част от населението, общинското другата част. Това сега не се получи. Те изцяло се дръпнаха, тъй като новосъздадените предприятия, на които те са териториални поделения, им разпоредиха всичко на максимална печалба да се отдаде на фирмите, за да се приберат бързо и лесно печалбите, а населението, което отиваше в държавните стопанства да търси начини да си закупи дърва, беше препращано към общинско лесничейство и при нас се наложи допълнително, и сме вече провели процедура за добиване на допълнително около 3000 кубика дърва, защото има огромна част от социално слабите и възрастно население в града особено, които все още не можем да ги задоволим, защото стана много сериозно натрупване. Сега, тук си изговорих от господин Милушев един куп неверни и измислени неща, които аз не знам дали има смисъл да занимавам целият... Квалификации на зададените въпроси нямате право да правите. Ако имате отговор, отговаряйте. Протокол за... имаме протоколи, не един, не два, от направени проверки, както от регионалните дирекции планувани проверки, така също и от нашите специалисти, но никъде не съм срещал аз такъв протокол, където е записано, че се добива в гори отдадени за местното население, се добива фирми и се изнася дървесина. Това е абсолютно невярно. Значи, в селата, където имаме, както казах, достатъчно общински гори, ние сме предварително маркирали и заделили насаждения, които да отдаваме само за лични нужди на местното население. Разбира се, някъде в някои от тези сечища се е налагало да насочваме и хора от града, защото край градската част няма такива подходящи широколистни насаждения за дърва. Но да се дават на фирми, това е абсурдно и невъзможно да се издаде позволително, а без такова позволително за сеч не може да се извършва сеч никъде в каквато и да е гора. Да се издаде на фирма, без да е проведена процедура на позволително за сеч, това е невъзможно. И като документално, и като физически нереализуемо. Благодаря ви, господин Димитров. Да, имате право на реплика, господин Милушев. Благодаря, господин председателстващ. Сега вече имам възможност да отговоря. Вие, господин Димитров, готов ли сте да подадете оставка във връзка с това, което казахте преди малко, че изнасям неверна информация? Това, че вие не искате да приемете, че има такъв протокол във вашата организация,
Аз мога да го предоставя, но аз искам вие да го предоставите този протокол. И в този протокол много ясно пише, че отдели, които са отредени за добив на население, са предоставени без търг на фирма, която добива същия този дървен материал и го изнася извън община Самоков, да не кажа, че го изнася в чужбина. Има протокол, така че ако си направите труда да го подадете на всички тук заинтересувани. Такъв протокол не съм виждал. В общинско лесничество няма такъв протокол. Значи това говори, че имате лошо управление и не знаете какво се случва в общинското лесничество. Благодаря ви. Говорихме за това, че квалификации в момента и обидни реплики са недопустими в заседание на Общинския съвет. Благодаря, господин Димитров.